Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето свято име и вярваме, че Ти изпълняваш Своето обещание, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш там. И вярваме, че вече Ти си тук между нас и затова Те молиме, помилвай ни и благослови ни, прости ни каквото Те оскърбихме с думи, мисли и дела, волно и неволно. Молиме Те за Твоята благодат. Дай ни благодат за говорене, за слушане, за молитва, за хваление, Господи. Защото без Твоята благодат се чувстваме празни. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Душе свята и ръководи това събрание. Молиме Те за тия нужди, които се представят тази вечер за изцеление, за хваление. Молиме Те за Радка, Господи, промисли тази наша сестра е сама без родители, без приятели, самотна, съвършено самотна, защити, опази я, промисли за бъдещето й. Господи, молиме Те за вяра и церия и помилвай я. Молиме Те, развържи я от този дух, който я кара да върши неща, които са вредни за живота и за душата й. Молиме Те също за Христина във вторник и предстои операция на коляното. Благослови лекарите, които ще я оперират. Дай мъдро знание, разбиране и не допуски осложнение. Молиме Те за сестра Здравка, която в момента от един зъб се извади, втори ден кръвта не спира. Ние Те молиме да я опазиш, защото има опасност. За здравето й, Господи, опази ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, ръководи ни, Душе Святи, поправи ни, изобличавай ни, насърчавай ни. Ти си наречен утешител, утешавай уния, които са в скръб. Молиме Те за сестра Розалия и за нейния дом. Развържи Христина, освободи я, окрути духа й, да настане мир и в този дом. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме. Благослови, освети нашето събрание, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Шейсет и седма песен. Не да повикат песен. Аз ще да я предложа. Ти искаше да я предложиш? Е, добре. Значи сме на един акъл сте. Един дух. Не на един акъл, на един дух. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
266 думи добри. Купете ми думи. 286, пардон. Грешка. Отчаян
Ще пееме след като мине проповедта, за да може да участват и тия, които закъсняват. Стигнахме до втората глава от Деяния на светите апостоли. Когато настана ден Петдесетница, те всички в единомислие бяха заедно. И внезапно виде шум от небето, като че идеше силен вятър, и напълни цялата къща, дето седяха. И явиха им се езици, като че огнени, които се разделяха и се спраха по един на всеки го от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети, и начинаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше да изговарят. А в Йерусалим се намираха юдеи, човеци и набожни от всеки народ под небето. Когато стана този шум, събра се много народ и се слиса, защото всеки ги слушаше да приказват на неговия говор. И всички се чудеха и маяха, думайки помежду си. Тия, които говорят, не са ли всички галилейци? А как слушаме всички своя си роден говор? Ние, партияни, мидяни, еламити, жители на Месопотамия, Юдея и Кападокия, на Понт и Асия, на Фригия и Памфилия, на Египет и Ливийските страни, съседни на Кириния, и дошлите от Рим, както юдеите и прозелите, християни, критяни и араби, как слушаме тях да говорят на нашите езици за великите Божии дела?
Всички бяха смаяни и в недоумение думаха един други му, какво ли ще е това, а други се пресмиваха и думаха със сладко вино, са се напили. Тогава Петър се изправи с 11-те, издигна глас и почна да им говори. Мъже юдеи, и вие всички, които живеете в Йерусалим, нека ви бъде известно това и внимавайте на думите ми. Тия не са пияни, както вие мислите, защото е третия час през деня. Но това е реченото чрез пророка Йоиля. И ето последните дни, казва Господ, ще излее от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ще пророчествуват, младежите ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излея от моя дух и ще пророчествуват. И ще покажа чудеса горе в небесата и личби долу на земята кръв и огън, дим и пушек. Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Мъже израелтяни, и слушайте тия думи, Исуса Назорея, мъж, засвидетелстван пред вас от Бога със сила, чудеса и личби, що ги Бог стори чрез Него между вас, както и сами знаете. Него по определената воля и предузнание Божие предаден, вие хванахте и след като приковахте с ръце на беззаконници го убихте. Но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя не можеше да го удържи. Защото Давид казва за него: винаги виждам пред себе си Господа, защото Той от дясната ми страна, за да се не поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се развесели езикът ми, а още плътта ми ще почива в надежда, защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще допуснеш Твоя светия да види тлене. Ти ми си дал да позная пътищата на живота. Ти ще ме изпълниш с радост чрез лицето си. Мъже, братя, нека е позволено да ви кажа смело за патриарха Давида, че той и умра и биде погребан и гробът му е у нас и до днес. А видейки пророк и знаеки, че Бог му беше със клетба обещал от плътта на чреслата му да въздигне по плът Христа и да го постави на престола му, предвидя и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в ада и плътта му не видя тление. Тогава Исуса Бог възкреси, на когото всички ние сме свидетели. И така, Той след като биде възкресен, с Божията десница и пре от Бога обещанието на Святаго Духа, изля това, що вие сега виждате и чувате. Защото Давид не възлезе на небесата, но сам говори, рече: Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, докле туре Твоите врагове под ножие на нозете Ти. И тъй, нека на здраво знае целият дом Израилев, че тогава Исуса, когато Вие разпнахте, Бог направи Господ и Христос. Като каза това, на сърцата им стана умилно и казаха на Петър и на другите апостоли: какво да направим, мъже, братя? И Петър ми рече, им рече: покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа. Защото за вас е обещанието, за вашите деца и за всички далечни, които би призвал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелствуваше и ги приканваше, думайки: спасявайте се от този опак род. И тъй, които приеха на драго сърце думите му, кръстиха се и се присъединиха в оня ден около 3000 души.
и постоянстваха в учението на апостолите, в общуването, в хлеболомението и в молитвите. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса и личби ставаха чрез апостолите в Йерусалим. А всички вярващи бяха заедно и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стока и разделяха ги между всички, всеки му според нуждите. И всеки ден единодушно престояваха в храма и преломяваха по къщите хляб, хранеха с весело и чисто сърце, като хвалиха Бога и като бяха обични на целия народ. А Господ всеки дневно прибавяше към църквата такива, които се спасяваха. Амин. Да, може да седнете. Не чувам. От учебника за 7 клас по история, да? Пишете от маймуните. Ти извадила? Да. От едно дете ми го, то християнче. Да. Прочитайте го пък. Какво учат децата? Начало на човешката история. Преди 60-70 милиона години на дърветата живеел малък бозайник, който учените считат за общия прародител на човека и на маймуната. Сега не сме от маймуната, а от общия прародител. Еми, и това учат децата. Продължават да пълнат главите на децата с глупост. Добре, сега, ние ще си вървиме тук по нашия ред, аз ще го прочета и... Но да знаете какво учат децата ви, затова контролирайте нещата и им кажете, така пише в книгата, обаче истината е, че Бог сътвори Вселената. Това е истината. Но те ще продължават. Скоро ги гледах, там се препират по телевизията, а не, министерството сега... Всичко се проверява, всичко е точно. Министерство на просветата, антихристи. Какво искаш от тях? Какво искаш? Учителите са много възпитани в България. Сега нашето възпитание е над европейско ниво. Е, викам те това, което му каза и благо се. Над европейско ниво. Какви са учителите в България? Кои бяха учители? Жените на офицерите. 90% атеисти и комунисти. Какво може да науча децата? Че човек произлезе от маймуната. Ама нема, те са окупирали министерството и не дават... Не, нема да стане скоро. Ще стане, когато въведат вероучение в Русия. Запомнете ми думите. Защото те са такива подмазвачи. Като стане в Русия, ще стане и тук. Иначе нема да стане. Кажи. Ами добре, ето, що въвеждат, че додите. Той е леко модифицирано. Брат, кой ще опитаме? Модифицираме. Ние няма да се отклоняваме, възмущаваме си от тия неща, но ще си разгледаме, защото много е важен този урок днеска. Слизането на Святия Дух върху църквата. Господ им заповяда да седат в Йерусалим, предната глава, и да чакат обещанието от Отца. И те послушаха и стояха и се молеха, около 120 души бяха посетени първо от Бога, а тук виждаме, че се прибавили още
3000 души към църквата, защото Божият дух е действал с голяма сила. И сега, като говорим за някои хора, които са против кръщението на Святия Дух, дама на Петдесетница слезна огън. Вие като говорите езици, има ли над главите ви огън? Има ли огън? Ами има огън, ама ние го чувстваме тук в нас. Той е огън в нас го чувстваме. А вие като не вервате, нито ще го почувствате, нито ще го видите. И на когото иска, Господ открива. Но това е истината. И говореха на разни езици, както Духът им даваше да говорят. Не както те искаха, а както Духът им даваше да говорят. И понеже някой проповядва, че един път са говорили езици само на Петдесетница, апостолите и повече не са говорили, това е лъжливо учение. Директно ви казвам, това е лъжа. Защото ние по-натам от писанията виждаме, че в Самария, когато Петър и Йоан отидаха, полагаха ръце и хората говореха нови езици. Оттам апостол Петър отиде в дома на Корнели и като не полагаше ръце, а говореше, че Исус е определен от Бога съдя на живи и мъртви, изпълни ги Святия Дух и започнаха да говорят езици, да величаят Бога и да пророкуват. Това е в дома на Корнили. И така, в Ефес се събраха, апостол Петър ги събра и ги попита, а като повярвахте, приехте ли Святия Дух? И те казват, нито сме чували да има Святи Дух. И като се помолиха апостолите на тях, слезна Святия Дух, четвърти път, нали, първи път, в Самария втори, трети, четвърти път, в Ефес е описано. Обаче не винаги е описано къде е слизал Святия Дух, защото миналия път говорим за апостол Матия, че е проповядвал в Етиопия. Не е писано, там нема информация. Апостол Андрей е проповядвал в Русия. Оттам не е писано дали е слезнал Святия Дух. Ама слезнал е. И те казват, не, един път е слезнал Святия Дух над апостолите в църквата, даден е и един път завинаги. Не е завинаги. А винаги слиза Святия Дух, когато го искаме. Защото Исус го казва. А колко повече Бог ще даде Святия Дух на ония, които искат. Ама които не искат, няма да има. Които искат, ще получат. И какво се случи? Случи се точно на Петдесетница и голям ден в Израил. Нали? На този ден идват на поклонение от целия свят евреи. Бог за това го направи тогава. На поклонение от целия свят и ги чуват на разни езици да говорят. На описани са тук, няма да ги повтаряме. Кой откъдето е дошъл, чува на този език да се говори на техния език, а той знае, че този език не го говори, не го говорят тия хора, защото са галилейци от Галилея. Аз съм го разказвал този случай в Бачо Киро. Идва равина, еврейския равин, просто от любопитство на едно събрание и тогава Господ изпълва сестра Цонка и тя почва да говори на език, който тя не знае. След службата равина отива при нея и пита, къде си, какво образование имаш основно, а къде си учила този език, кой език? Той, дето се молиш сега и пееш. Ме не съм го учил. Не съм го учил. Той си замислил. Идва втори път. Отново Бог дига тая сестра и друга сестра кина почва да тълкува и тълкува той език. И тогава той иска думата, качва се на вона и казва, това е изпълнението на пророчето на пророк Йоил. Тази жена говори на старохалдейски език, който е мъртъв и хората не го знаят, никой не го знае, освен ние равините го учим. Поне той е равин, Господ избира този език да говори сестра Цон.
И той равин повярва, той повярва в Бога. Аз го помня, когато си отида за Израел, качи се на вълна и каза, ако ви говоря много, ще го забравите. Ще ви кажа едно изречение и се надявам, че ще го запомните. И аз съм го запомнил. Винаги, навсякъде, с Господа вървете. Господ бъде с вас и си завида за Израел. И там в Израел е образувал 30 евангелски църкви. Той е равин. Е, има ли значение говоренето на езици? Не от дявола е. Как че от дявола? Какъв дявол? Какъв дявол измисляте вие там врагове на дарбите? Какъв дявол? Дявола вика знае да говори, той знае всички езици. Да, дявола знае всички езици, обаче не може да говори на такъв неразбираем език. Защо? Защото апостол Павел пише, че когато моя дух дава ми се, нали, такава възможност, моят дух да говори такъв език, той говори тайни на Бога, говори тайни на Святия Дух. И дявола наднича иска, но не знае за какво става дума. Иначе, като се молиме на нашия си, с ума си, на нашия си език, той веднага взима мерки. Нали, аз се моля да отида еди къде си, дявола ще ми направи, ще изпрати там някой да ми пречи. Обаче, като се моля на език, аз казвам, духа ми казва същото нещо на Бога, дявола не знае за какво става дума. Не знае, искрено не знае да разбере за какво става дума. Затова от Господа е говоренето на езици, защото Исус го казва, Исус, а повярвалите ще ги следват тия личби или знамения. С името ми ще изгонват бесове. Ще говорят на нови езици. Ще положат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Ще изпият нещо смъртоносно, няма да ги навреди. И така нататък. От тук разбирам, че ония, които са против езиците, още не са повярвали. Затова не говорят езици. Не са повярвали. Те са вярващи, но не са повярвали на пълното Евангелие. Те не вярват, че Господ е дал такава дарба. Верно е. Нали, спорът и казва, да, ама тя е най-малката, по-големата е тълкуване, пророчество и така нататък. Добре, приеми най-малката. Ти приеми най-големата тогава. Най-големата е мъдрост от Бога. Ама има ли мъдрост в това, което Господ дава на своя народ, Святия Дух, ти да го отпърляш? Това мъдрост е. Това е глупост. Това е глупост. И какво казаха човеците? Тия са пияни. Третия част на деня, от 6 часа, ако е започнал деня, е 9 часа сутринта. Мъже, израелтяни. Тия не са пияни, както вие мислите, но се изпълва пророчеството, което Бог е дал чрез пророк Йоел. Че в последно време ще, и ние сме сега в това последно време, ще говорят на нови езици, ще виждат младежите видения, ще сънуват пророчески сънища, пророчески сънища, ще сънуват. И това става. И днешните модерни християни са и против виденията, те са и против пророчествата, те са и против пророческите сънища. Само писаното, писаното. И какво става? Книжници, книжници. Ако това писано слово не се изпълнява в живота ни, ние сме едни теоретици на християнството, нищо повече. Книжници. Ако в живота ни това не се изпълнява. И затова нека да бъдем от повярвалите и да повярваме на цялото Слово Божие. Не половината, когато в Франция там един пастир каза на Пламен, ами това, което апостол Павел пише в посланието към коринтяните на 14 глава и 12 глава, и 14 се говори за дарбите,
То се е отнасяло за коринтяни. Не се отнася за нас. И Пламен казва, ми дай тогава да откъснем посланието към коринтяните и да го хвърлиме от Библията, защото не се отнася за нас. Отнася ли се за нас? Отнася се. Отнася се. Цялото Слово Божие е Богов вдъхновено, полезно и всичките тия противници на виденията, на сънищата, на откровенията, на говоренето на езици, на дарбите, цитират. Цялото Слово е Богов вдъхновено и полезно за поука, за поправление и така нататък. Цитират го, ама не го вярват. Ама не го вярват. Ама може да има говорене на езици от дявола, ама може да има сънища от дявола, ама може да има пророчество от дявола, ама може, разбира се, всичко е възможно, може. Дявола е имитатор. Ма това не значи, че като има сънища и видение от дявола, ние трябва да отхвърлим въобще виденията и откровението. Ако има лъже пророци, да убиеме пророците, защото има лъже пророци и да не им вярваме. Всичките дарби, които Святия Дух е действал тогава, действа и в този момент, и днес, и днешния ден. Тия учители, нали, твърдат, че пророческо слово означавало да четеш от Библията и да говориш на хората това прочетено, защото самата Библия е едно пророчество. Така е. Обаче в самата Библия говори и за неща, които се сбъдват в бъдеще. И това нещо го знаем от Деяния на апостолите. Спомнете си оня случай, когато един пророк Агав дойде, взема пояса на апостол Павел, върза си краката и ръцете и каза, така ще бъде вързан човека, чийто е този пояс. Вързаха ли го апостол Павел? Вързаха го. Изпълни ли си това пророк? Изпълни си. Той е човек, цитира ли някой цитат от Библията? И нищо не цитира. Дъщерите на Филип също пророкуваха за апостол Павел, че ще бъде вързан. Не цитираха. А понеже между тях няма пророчество, между тях няма видение, няма говорене езици и те се пращат за една цитат от Библията, всичкото Слово Божие е Богов вдъхновено. Да, Богов вдъхновено. И то викане е достатъчно. Имаме ли си Библия? Край. Имаме си всичко. И какво стана сега с тия човеци? Апостол Петър стана и каза, да знаете, че това е изпълнение на едно пророчество, което Бог е дал на пророк Йоел. Че в последно време, нали така говорят теоретиците, учителите, е от възнесението на Господ Исус Христос до Неговото второ идване. Така че ние сега сме в това последно време. Исус не е дошъл. И какво ще става в последно време? Ето в последно време, казва Бог, ще излея от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчествуват или ще пророкуват. Младежите ви ще виждат видение. Старците ви ще сънуват пророчески сънища. Ето, сега в това време трябва това да става, да го има. В ония дни върху рабите ми и върху робимите ми ще излея моя дух и ще пророчествува. Ще излива Святия Дух върху хората от възнесението на Исус до второто му Него идване. Затова тия, които говорят, че дарбите са били необходими, пророчествата, говорени езици и така нататък, пророческите видения и сънища, само до написването на Библията са лъжци. Лъжат. Лъжат, защото тук писанието казва, че това ще бъде последното време. Те лъжат, че е било необходимо до написване на Библията. И като е написана Библията, нема нужда от дарби, нема нужда от изцерители, нищо нема нужда. Щом си имаме Библията, нямаме проблеми. Ама имате проблеми. Имате. И какво ще стане накрая? Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв.
И сега, когато говорят лъжепророците, че в септември месец Исус идва, нали, на мене ми се обаждат някои брати и сестри, някой пророкувал некъде, лъжепророк, и те са нагълтали, ама имате Слово Божие. Слънцето потъмняли, през септември ще видим дали ще потъмнее слънцето. И септември месец Исус идва, няма да дойде. Защо? Защото първо трябва, казва апостол Павел, към солунците да се открие човекът на греха, синът на погибелта, който с всякакви лъжливи чудеса ще измамва хората, за да ги завлече и да ги погуби. И там е записано: а които му повярваха, ще бъдат погубени, защото те не пожелаха да приемат истината, да повярват в истината, за да се спасат, но повярваха на лъжата и на неправда. Когато ме разпитваше майор Николов, Държавна сигурност, казва: аз искам да знам истината. Викам: не можеш да знаеш истината. Как така не мога да знам? Ама не може да знаеш истината. Защо? Защото вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата, че няма Бог. А аз ти казвам, че има Бог. Ма към Бога няма Бог? Еми ето, как ще повярваш на истина? Ти си приел лъжата за своето погубление. И оние, които са приели лъжата и са приели неправдата, на тях, на същите тия, които са приели лъжата, Бог им праща дух на заблуда. И тия дечица сега, които приемат от този учебник, тая лъжа, че учените сега са доказали преди 6000 години. Ама какви учени? Преди 6000 години живеело едно същество, от което произнезнал и човека, и маймунът. И като приемете тая лъжа, Бог ще ви прати заблуда. Оние, които приемат тая лъжа. И какво представляват тия в министерството, които одобряват тия книги за децата, какво представляват? Лъже учители! И ще ги изправи Господ на съд. И понеже те са повярвали на тая лъжа, те я предават на българските деца. И утре ще бъдат изправени на съд и ще повярват на друга лъжа. Господ ще им прати на тек друга лъжа, че това същество, от което са произлезнали човека и маймуните, е дошло от друга планета. И ще почнат да я разнасят пък нея. Защото това говорят сега. Искат да убедят, нали, хората, учените били доказали. Има една телевизия, не знам как се казва, 7 Нюс ли каква ли, има някакъв там пророк, който постоянно говори за извънземни, за какви беха тия НЛО-та, и баламосват, и лъжат хората, и лъжат хората, и всички хора, които повярват тая лъжа, няма да могат да повярват истината. Няма да повярват истината. Затова жал ми е за тия хора, защото познавам приятели, имам между баптистката църква, конгрешанските църкви, които отвърлят истината и сега имат проблеми. Децата им пропадат. На една такава сестра ние не може. Ако Господ ни даде, дар ми да ни дава. Ако иска, да не ни дава. Ако Господ иска да ни цели, да ни цели. Ако не, да не ни целява. Няма да ви цели. Вие трябва да поискате. Трябва да се смирите и да кажете: Господи, и цели ме. Господи, дай ми Святия Дух. Защо? Защото Исус го казва. А колко повече Бог ще даде Святия Дух на кои? На ония, които поискат. А които не поискат, няма да. Защо? Защото има свободна воля. Утре ще го обвинят и че ми даде Святия Дух, като аз не го искам. Нали? Има свободна воля. И ето, синовете им отидоха по Америка, връщат се, наркомани, пияници, пропадат. Родил се в евангелското семейство, дядо му е пастир, чичо му е дякон, баща му е дякон, и той се връща и казва: има прераждане. Аз ще се прераждам. Абе, къде ще се прераждаш, бе, Мартине? Къде ще се прераждаш, бе, момче? Защо? Защото не повярваха на истината. Отвърлиха кръщението в Святия Дух. И те казват: това не е важно толкова. Важно е.
Аз съм неутрален към по този въпрос. Не може да бъдеш неутрален. Или си за, или си против. Не може да бъдеш неутрален. Ама аз си вярвам по-моему. Запомнете го това, защото много хора срещам, които казват, аз си вярвам по-моему. По твоему ще си събудиш в ада. Ако вярваш по твоему, ще си събудиш в ада. Трябва да вярваш по Божиему. Както Бог казва да вярваме, тогава ще отидеш в небето. Ако вярваш по твоему, там, ще си събудиш там. Аз съм неутрален. Няма неутрални пред Бог. Няма. Или си с дявола, или си с Бога. Ама аз съм неутрален. Не може да си неутрален. Не можеш. И да искаш, не можеш да. Ще дойде време да бъдеш изпитан. И ще те попитат. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Ами не знам. Не може да не знаеш. Или вярваш, или не вярваш. Не знам, не е отговор. Вярваш ли, че Исус? Ами не знам. Но това не е отговор. Значи не вярваш. Не вярваш, а се опитваш да хитруваш. Какво да правим, мъже, братя? Какво да правим? Какво им каза апостол Павел? Този Исус, когато Бог изпълни с сила чудеса и знамения и вършеше между вас, и вие знаете за тия чудеса, възкресяването на Лазар, това, на Найнската вдовица, колко чудеса Господ извърши слепи, глухи, сакати, него вие чрез беззаконници убихте. Обаче Бог му даде сила да възкръсне според псалмите, които цар Давид нали, пророкува за него, че той ще възкръсне и смъртта не можа да го задържи в ада, защото така беше пророкувал цар Давид и той не говори за себе си, защото ние знаеме, казва апостол Петър, че Давид умря и гроба му е и до днес знаеме къде е неговия гроб, беше погребан, а цар Давид не е възкръснал, но понеже Бог му даде обещание, че от неговото потомство ще бъде издигнат Христа Спасителя, който ще бъде Бог Господ и Христос, това пророчество се отнася за Него. И когато извикаха, какво да сторим, покайте се. И всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа и ще получи. И ще получите прошка на греховете и ще приемете този дар на Святия Дух. Ще приемете. Не може да не го приемаме, не може да не го искаме. Защо го не искаме? Защо го не искаме? Когато не искаме Святия Дух, не искаме Христос. Ние не можем да ги делиме на парчета. Аз обичам Христос, но Святия Дух не го приема. Защо? Те не могат да се делат. Те са едно. Където е Святия Дух, там е и Христос. Там е и Христос. Щом не приемаш Святия Дух и не го искаш, ти отвърляш Христос. Ти го отвърляш. Те не могат да се разделят. И ще приемате този дар. И тогава мнозина приеха, повярваха, покаяха и се кръстиха 3000 души. И тук повтаряме и пак. Ами аз съм се покаял, Покаяние значи промяна. Ако не си се променил, не си се покаял. Вчера се молих там за едни момчета. Искаш ли да се покая? Ученици. Искам. За да се покаеш, трябва да се промениш. Пуши ли цигари? Пуши. Искаш ли да не пуши? Искам поне 3-4 цигари на ден да мога да... Полека, полека. Ма не може, не си се променил, щом пушиш. Напиваш ли се от време на време? Искаш ли да се промениш? Па съвсем ли да не пия? Или искаш да се промениш, или не искаш?
Или не искаш? Ама цигарите и тютюна може да служат като лекарство. Може, може. Ама ако трябваше да пушим, един брат викаше, Господ ще се отгоре на главата да ни направи един комин. А той не ни е направил комин, значи няма нужда да се троим. Искаш ли да се промениш? Искам. Молиме се и човече се променят. Ето, вие знаете случая с Фиданка от Кюстендил. Дойде дома у нас, ослабнала, нияде, вече живее само с коняк. По една чаша коняк, сутрин вечер обед, със спирт живее, той я поддържа. Една молитва се помолихме, отиде си, спре цигарите, спре алкохола. Сега е в църквата, Бог да я благослови. Може би около 80 кг, възстанови се, радва се на живота. Промени се! Промени се. Трябва нито капка алкохол, вече нито цигара. И нейния шеф и казва, айде Фифи, ети цигарите, ети ти и коняка, какво правиш сега? Номера ли ми показва? Не ми се пие, не ми се пуши. Това е промяна. Не ми се пие, не ми се пуши. Това е промяна. Но искам да ви прочета нещо, за да се огледаме ние, дали сме се променили. Дали сме се променили, защото тук пише, че тия хора, които вършат това, заслужават смърт. Заслужават смърт. И много християни казват, аз съм се покаял, аз съм ви казал случая тук с Емилия, едно момиче, което се парализира, и Святия Дух казва, докато майката не се покае, няма да бъде изцелена. Тя е труп, нали, парализирана. И повтарям го, но някой може да не се го чул, е там живеят по-надолу, на Добротич. И когато отиваме при нея, тя казва, братя, сънувах сън, че идват двама мъже, идват двама лекари и казват, няма да лекуваме дъщеряти, идваме само на визитация. А аз тая сутрин бех чул глас, който казва, Емилия няма да бъде изцелена, защото майка ѝ блудства с един младеж. Докато не се покая, няма да бъде изцелена. И тя призна и каза, вярно е, Димитър, живеем и си с него, викам, ти си вдовица, той е ергенин, оженец, ама той не иска. Ми като не иска, дъщеря ти лежи и утре Господ ще те прати в ада. Затова цел живот. И я срещам и тя казва, кога Господ ще изцели дъщеря ми? Когато се покаже. Аз съм се покаял отдавна. Живееш ли с Димитър? Живея. Не си се покаяла. Не си се покаяла. И вижте колко е страшно, защото ние е така си говориме, говориме и вижте какво става тук. Описва в началото първата глава от Римляните, че всеки човек е без извинение, защото като разглежда творенията, трябва да се замисли, че всичко това откъде дойде, некой го сътвори, некой го създаде. Кой беше там казал на... не си спомням, некъв, при някакъв учен отива там някакъв атеист да му доказва, че всичко така се е съществувало, нали, той е астроном и казва, той му казва, ама много хубав часовник имаш, ами... Коя фирма го е създала тази? Ами еди коя си, най-такава реномираната там, Докса ли, каква ли? А, това не е вярно. Как така не е вярно? И този часовник си е съществувал от край време. Каква фирма? Каква фирма говориш? Какво искаш да кажеш? Ми Вселената е по-голема часовник от твоя часовник. Всичко се върти там, всяка планета, всяка звезда си знае пътя. От милиарди години, ако е имало, нали, те учените си говорят за милиарди години, нали, Слънцето е там, Луната си е там, нали, голямата мечка е там, не се мърдат. И точно се въртат, значи има творец.
Има Творец, който ги е сътворил. И тия, които не го вярват, тук Бог казва какво ще направи с тях. Затова Бог ги предаде на срамотни страсти. Жените им замениха естественото употребление в противоестествено. Също и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се походи един към други и вършиха срамоти мъже на мъже, да получаваха в себе си от платата, каквато подобаваше на тяхната заблуда. И понеже се не опитаха да имат Бог в разума си, то Бог ги предаде на извратен ум, да вършат онова, що не прилича, понеже не се опитаха да имат Бога в разума си. Бидейки изпълнени с всяка неправда, блудство, лукавство, корыстолюбие, злоба, пълни с завист, убийство, разпри, измама, злонравие, бидейки клюкари, клеветници, богомразци, ругатели, горделиви, самохвалци, изобретатели на зло, непослушни на родители, безразсъдни, вероломни, недружелюбни, непримирими, немилостиви, обърнете внимание, немилостиви. Те, ако и да знаят правдата Божия, че тия, които вършат такива дела, заслужават смърт. Чухте ли тия, които ги изброиха? Има ли ни тук? Ако ни има, заслужаваме смърт. Тия, които вършат това, заслужават смърт. Това е Божието. Ама те, след като знаят, че заслужават смърт, пак не само ги вършат, но са и благосклонни към уния, които ги вършат. Благосклонни са, толерантни са към уния, които ги вършат. И сега, гей парад и народа излиза и вика, толерантни сме към гей парада. Ставате съучастници. Ставате съучастници. Или вършат нещо друго. Или вършат от тия изброените неща. Заслужават смърт. Това е положение. И като дойдат страдания, болести, ама чакай бе, ние сме се покаяли. Ама вършихте ли ги тия работи? Еми какво сте се покаяли? Покаянието значи промяна. Промяна. Запомнете го това. Запомнете го, християни. Ние сме други човеци. Вече сме граждани от тук на земята, сме граждани на друго царство. Там в това царство няма такива работи. Няма мъже с жени, жени с жени, мъже с мъже. Няма клюки, няма разпри, няма омраза, няма злоба, няма гордост, няма високомерие. Там няма. И затова ние трябва да внимаваме дали сме се покаяли. Защото една дума, ние говорим, аз съм се покаял, аз съм се покаял. И като заговориме при такива болни хора, се оказва, че никак не са се още покаяли. И се каят преди да си отидат от този свят. Тогава се покаяват. Какво правеха апостолите и святите жени? Всичко им беше общо. Всичко им беше общо. Продаваха имоти, продаваха стоки и ги разпределяха помежду си според нуждите. И от тук комунистите са откраднали този стих. 45 глава от втора глава на Деяния на апостолите. На всеки го според нуждите. Но се оказа, че едни от тях имат много големи нужди. Ама много големи. И трябва да имат милиарди. Не, техните нужди са милиарди. А на другите 120 лева. Вчера говорих с Петромир, викам, увеличиха ли ти пенсията? Увеличиха я. Сколко? 3 лева. 120 лева му е пенсията, сега взима 123 лева. И тия другари казват, че на него му стига толкова. На него му стига 120. И казва, дали за облекло, дали за отопление, дали за храна, а казва, за да мога сега в тия студени, нали, месеци и дни,
трябва да се храна повечко, за да мога да издържам на тая. Откъде? Ами няма, няма. Бюджета е изразходван за други работи. Бюджета е изразходван да ходят там по Канарските острови, да ходят на друго место другарите. И на тех не им стига. Не им стигат и няма некой да е казал, стига толкова. Стига. Няма такъв. И казват, като вземем властта, всичко е наше. И ще разпределяме правилно на всеки го според нуждите. На всеки го според нуждите. И на село вземаха на моите роднини кравите, това биволиците, вземаха им овцете, две биволици, 12 овце, вземаха им 10 декара имот и им дадоха по 20 лева пенсия. По 20 лева пенсия. И Войчо ми, понеже е бил 5 години по фронтовете и тук е работил по София, и не му стигат няколко години, идва Министерство на отбраната и казва, понеже за войните им се дава, нали, се зачита като трудов стаж. На мене ми се зачита, 2 години трудов стаж. Към... И подава молба, елате, другарю, те видиме другата седмица, и отива другата седмица, и той и му казва, не можем ли да ви дадеме за трудов стаж времето, когато сте воювали, а той е раняван няколко пъти, защото вие сте се били за царя. Вие сте се били за царя. И той се връща сринат. И Лена ми казва, върна се пожълтял, за царя ли съм се бил? За царя ли съм е раняван? За царя ли? И така с 20 лева пенсия. И след 10 години им увеличиха на 27 лева. Стига ви толкова. Изядоха им бимоните, изядоха им овцете, тия пладнешки кръци и разбойници казват, разпределяме на всеки го според нуждите. И сега в момента разпределят на всеки го според нуждите. Тия вече не са комунисти, ама те са същите. И те на всеки го според нуждите. 120 на Петромир, на оня 1000 лева пенсия. 1000, а на него 120. Или, и сега горния праг, казва, ще се махне горен праг, за да може от 1000 нагоре да получават пенсии. Според нуждите. Сега, правят се опити някои християнски общества и правят кооперации, дай сега на всеки според нуждите и какво става, нищо не излиза. Защо? Защо не излиза? Нали им беха такива, теки десетът. Ще събереме, нали, като печелиме, ще разпределяме. Пита моя комшия. Абе, ти що напусна теки десетът? Ами, що вика? Първата година беше нормата да окосиш 4 декара. Знаеш как се коси, вика, 4 декара? Викам, знам. Аз съм косил 1 декар, като е хубава тревата, днеска мога да окоса, ама 4. И никой не може да окоси 4 декара. Около най-големите, най-яките стигат до 3. И на тия, които са най-яки, им пишат 75% от трудодена. 75%. И ние косиме, работиме, женеме, работиме и викаме, кой знае колко ще изкараме сега, и като направи теглиха чертата, 50 стотинки трудоден. И до тука. Имах, вика, 4 кози, паса си козите, от млекото на козите, продавам за хлеб, от млекото за козите и сиренце и млеко, да си храна децата. Излезна заповед, някакво постановление. Повече от една коза да няма, защото унищожават горите. И идват, вика, да ми взимат козите. И казват, мили, къде са козите? И аз казвам, ги е там на сушината. Той ги заклал и кожите им. Ма как бе, ти нямаш право да ги колиш бе? Те са мои бе, как нямам право бе? Значи моите деца да гладувам, ти дам козите на тебе. Е това беше. Това беше на всеки го според нуждите.
И сега е на всеки го споредно. И сядат, умоват и викат, сега ще вдигнем малките пенсии. От 120 на 120 лева. Много сте ги дигнали. Нас друго ни лъжиха, по-младите, че този принцип е комунистическия. От всеки му според труда и всеки му според нужда, както говориш. А социализъм беше от всеки му според способност, всеки му според труда. Това, което го каза на практика. Но от всеки му според способност. А сега как е, брат? Пак е лъжа, брат. А, без да... Без да го знаеш как. Същия, само че ти нали каза преди време, че само се смени Така, тактиката е сменена, но можем ли ние да живееме като християни и да помагаме на нашите бедни братя, сестри, които имат нужди? Можем ли? Като имаме повечко. Като имаме, можем ли такива, като Петромир? Айде, Петромир. Може вика да работи някой, ама Петромир е психично болен и беше обладан, понеже глупав човек, здрав, прав, вика дявола да му се яви, дявола се явява и го сковава. И го парализира и той не можеше да ходи, е така ходеше. Е така ходеше Петромир, докато беше развързан. Отучен да... А иначе четеше много, учеше се, защото да се разберем и това учението също е труд. Човек, който чете, ученика се труди. Дали той сега не може да ученика да си изкара прехраната или студента да учи там и в същото време да отиде в мината да работи, за да може да се храни. Той се учи, за да бъде след това полезен на това общество. И научи френски, научи английски, перфектно двата езици ги знае. Сега да си намери работа като преводач некъде може, но явно е закъснял. Говориме по принцип, не само за него, има и други такива, знаеме ги. Нали, тук дойде Димчо, ще ви каже, отидахме миналата седмица, две момиченца, 26-27 като кукли. Обаче шизофрения. Майката трябва да стои при тях да ги гледа, бащата е немощен, болен и тия хора загиват. И колко им е заплата? 120-130. Как да живеят тия хора? Как да живеят тия хора? Разпределят бюджета. Разпределят, за себе си разпределят. И утре тия сирачета и тия такива, които са ето и това сега се молим за тая сестра Радка, се молим за нея, тя е сама. Няма майка, няма баща, един там християнин лидер, я е подвел, още иска налиши и корленичи там да се моли за нея и след това я е зарязал. И тя е самотна, сама, мислила е да самоубие. Но сега слава на Бога, предложи тук, обади се по скайпа, обади ми се по телефона, молихме се и се намерила подходяща работа. И сега казва, отивам с удоволствие на работа. Работата ми представлява удоволствие. Ще се устрои вече, ще почне, ето устройва се, но такива хора да се издират, да се намерят, нали, има социални грижи, които се занимават с тях. Но, за съжаление, не сме това, което трябва да бъдеме, защото те какво правеха? Всеки ден се събираха, не един път със седмица. Всеки ден се събираха, преломяваха хляба с покъщите с радостно и весело сърце, като хвалеха Бога и като бяха обични на целия народ. И Господ всеки ден прибавяше към църквата такива, които се спасяваха. Тогава ще стане, когато Господ ни види, че сме по-различни от другите. Ако ние се напиваме, ако ние се караме, ако ние се биеме, ако ние се съдиме, ако ние се съдиме, тогава какво става? Какъв пример ще бъде и как хората ще кажат, абе гледай ги тия християните, бият се, влачат се по съдилища,
Миналия път ме говори нещо за хомеопатията и едно момиче ми се обади по телефона и казва, ето тук извадих от интернет и вие можете да си извадите от интернет. На брат Пламен ще му подара един норче, дай го. Това, което говори интернет, там не са християни, твърдат, че хомеопатията е магия. Е магиосничество. И това магиосничество някога, и аз вчера разговарях с моята лична лекарка и я попитах, ти предписваш ли на хората хомеопатични средства, баща и болен, нали ходихме да се молим за баща и. Не, хомеопатията е магиосничество. Разликата, вика, е в това, че някога бабите, понеже той е лекар по телевизията казал, хомеопатията е бабешко лекуване. Бабите са баяли върху некви билки, некви, нали, води и като пребая там, или пребая там магиосницата, или пребая там ходжата, тая вода вече лекува и така нататък. Обаче, сега, вика, това баяне се извършва в лаборатории и народа вярва, че това е научно. А в една еди каква си лаборатория, там е изработено еди хомеопатично средство. Това ми го казва моята лична лекар. И за това хората се заблуждават, защото мислят, това го правят учени хора в специални лаборатории, нали, една капчица вода. И тук обяснявам с две думи, ще ви кажа, няма да го четеме, нямаме време да се разправяме. Но по принцип това, което казват, си е, нали, златната клонка, написана някаква книга. Има от Джейн Фрейзър, която говори за различните видове магии, от една от тях е хомеопатията. Различните видове магии и една от тях е хомеопатията и Фрейзър се занимава всички видове магии. Нали? Хомеопатията е започна да се практикува научната от 1890 година и така нататък. И принципът е на докосването. Не на лечението, а на докосването. И на това разчитат магиосници. Да направят нещо в някакво яйце там, да го замажат крило от, какво беше, от прилеп, сърце от куче или от котка. На времето, не знам дали сте чували това, но това стана достояние на медиите на времето, че имаше хора, които ловят котки и кучета и им изсеждат кръвта и дават кръвта и на магиосници. И те смесват кръвта на котката и на кучето и кълнат. Както кучето и котката се мразят, така в това семейство мъжа и жената да почва да се дават и да се мразят. И пръскат това вратите или дома на това от и когато те се докоснат, така вярват от докосването. Защото има нещо вярно в това докосване. Защото Бог забранява на жена да облича мъжки дрехи. На мъж да облича женски дрехи. Това не значи, че формата на дрехите. А когато един мъж е носил една дреха, жена да не я облича. И когато една жена е носила дреха, мъжа да не я облича. Заради ангелите. Не знаеме какво става. И затова Бог пък забранява на свещениците да обличат дрехи, които са ги носили грешници. Има някаква тайна. Не е писано в Библия, но е забранено свещеника да взима дрехи втора употреба. Свещеника трябва да си прави такива дрехи от лен и така нататък. Там има и друга причина да не се изпотява и така нататък. Но ето тук е записано, прочетете го, разпространете го, вижте го. Ако искате, намерете си тая златна клонка и я четете и вижте какво представлява хомеопатията. Вид магия. Това е положение. Моята лекарка казва, не, аз не изпитвам и знам, че това е магиотич. Аз го знам. Лекарката го знае. Принципа на докосването, нали?
не е важно, а тук казват, че нали, рекламаторите на хомеопатията, че колкото по-разредено една билка, примерно ако една капка от отвара от лайка се разреди в един тон нали, вода, тя става по-лечебна. Я обяснете си го разумно как ще стане по-лечебна. По-лечебна, защото болестите, които лайката била предизвиквала, ако от това разредено хомеопатично лекарство човек пине, нали, само че то се прави в различни лаборатории и там се прибавят разни елементи и се прави на хапчето. И ако вземеш така разреденото нали, лекарство, то действа като имунизатор. Имунизира човека и той не се разболява после. Ама ако е болен, примерно от рак. Ами ако е болен, милиарди печелят с тая хомеопатия по Америка. Прочетете си книгите на доктор Андреев и вижте. Милиарди с лъжи и хората ги гълтат и знаете за тоя какъв беше химик, дето беше измислил елексира. Елексир, който лекува всички болести. 10 капки на ден пиеш. И сестра Марта казва, на Бачо Киро всички жени си носят елексир. Един елексир, едно шенче струва 30 лева. И той стана милиардер там. Химик по измисли тая лъжа и народа се юрна и кръстени със Святия Дух, новородени и вика, брой ме капките. Едно всяка, нали, трябва 12 часа да пият капките, точно 12. Защото ако е в един часа, не действа вече. И всички болести, каквито и да са, бе, Марто, бе, сестро, а бе, милиарди лева се дават за здравеопазване не само в България, бе. Ами може ли тия капчи, 10 капки да ти излекуват? Е, некои оздравяли, еми не, е да, може да си напълни гушта. Една такава дебела книга, елексира, лекува всички болести. И народа лети, и вика, вярваме. Какво вярвате? В лъжите. И като вярвате на лъжите, не може да повярвате на истината. Не може. Лъжата не ви дава да повярвате на истината. Не ви дава да повярвате. Това е положението. И сега тия момичета, където не знаят хората, тая майка ги е лекувала с хомеопатични лекарства. Нали ми казах, две момичета като ангелчета са, нали, са болни от шизофрения. Така, ние не можем да направим сега такива тека християнски, макар че Лазар ми казваше, брат Петреве, дай некъде да се заселим, да направим едно християнско селище, вика, не ми си живее тук, в този град, между този народ. Само християни! Не може, така Господ е казал. Така ще бъде на небето, ако устоим до край. Там ще бъдем само християни. Нема да има антихристи, нема да има мошеници, нема да има грабители, защото там не може да има лъжа и не може да има грешка. Защо не може да създадат такива ТКС-та и такива? Защото има дявол. Защото има дявол. И той ще разрови и ще настрои брат срещу брат. Ще ни настрои, ще кажат, ти ли си най-големия? Ти ли си най-умният? Ти ли си най-добрия? Ето сега, лъжат, лъжат. Нека да станат и да кажат. Христо Ботев се казал, Петър Велев изгони от боли на ливада ромите. Вие видехте ли да изгоним някой от ромите? Некой от вас да стане и да каже, бе ти каза, найди кой си да напусти. Петър Велев изгони и нали, там им казва, това нашия брат не е верно, това не, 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 верно е. Той ги изгонил. Той Петър Велев ги изгонил. Не са покаяни хората, които лъжат. Не са покаяни, може да крещат, да викат до небесата. Щом лъже, не е покаян. Той служи на лъжата, не на истината. Това е истината. Добре. Другия. А кибуците в Израел какво представляват? Кибуците са същите християнски общества, но
хората ги напускат, защото там, нали, можеш да си влизаш и зареден, хладилника е зареден, какво ти се яде, това взимаш, това ядеш. Обаче се разчита на съвестта да отидеш на другия ден на работа. Нали, трябва да отидеш на работа. Но ако некой е болен, нали, казва, че е болен, лекарът го прегледа, няма да ходи на работа. Но некой път казва, не ми се ходи. Не съм болен, ме мързи. Не ми се ходи, нема ми щак, но трябва да ставам да върва. Ме викам, аз като работех там в завода, не ми се работи, ама трябва да ставам да върва. Не може. И народа напуска кибуците, защото иска да си има, да си е господар сам на себе. Нали, те имат деца, имат си училища, възпитават децата, учат английски, учат френски. Детето му, той, който беше един брат Захари, ходи там, вика, детето му е на 10 години. Нали, и казва, татко, искам сладолет. Кажи ми го на френски, английски, еврейски и на български. Казва го на 4 езика. Получава сладолет. Получава се. И това подготвят се тия хора да бъдат. Но колко, живееш, колко години ще живее това момче или това дете? Да, ще знае 5 езика или 10 езика. И какво? И ако не повярва, и ако загуби душата си, и натрупа големи богатства, и обиколи целия свят. Познавах един такъв еврей, Несимов се казваш. Той знаеше 16 езика. 16 езика и го питам как ги научи. Ами, той е и дарба. Той му е даден. 16 езика. Кой какъвто дойде, почва да говори с него, на него. Учил е испански и английски ли беше. И когато научава испански и английски, вика, ние живеехме в България, отидахме в Румъния. Там научих румънски. Той е близък до тия латински. В Румъния научих френски и те са близки тия другите, нали, сърбски, сърбо-хърватски, полски, чешки, руски като научих и български и руски като знам, тия са близко и много лесно се учат, но се учи и му се дава. Дава, му се и му е даден. И хубаво, и знаеш 16 езика. И казвам, вика на зет ми, абе, зетко, научи английски език, това ще отвори една врата в работа той. Абе, дядо, мани го този език, бе, дай ми пари да си купа един мерцедес, остави ги тия ви. Ти езици да ме мъчи сега с английски. Но сега живота е такъв. Трябва да се учи. Трябва да се учи. Ето сега има една такава, предлага се една служба, да седиш пред един компютър и даваш някаква информация. Трябва да имаш техническо образование и да знаеш английски. Много хора имат техническо образование, не знаят английски. Не знаят. Нали, имат техническо образование. Не искат инженерно, техникум да е завършил, да има техническо образование и да знае английски. Ето, вижте какви служби има. И безработни, ми безработни, ама хората искат да имаме някаква подготовка за една или друга работа или служба. Да се помолим за Николай да се покае, като се обърне към Господи и бъде развързан. Амин. Господи Исусе Христе, излекувай напълно Полина. Нека да няма последствия от менингита. Амин. Господ да се смили за тая душичка. Съновидение. В сряда през нощта към 4 часа в съновидение ми се даде. Видях голяма светкавица, която падна в София. Гръм не се получи, но голямо огне, но голямо огнище гореше с много силен огън. След малко време
Друга светкавица блесна също много силно и пак падна в центъра на София и беше много страшно. Амин. Това е едно предупреждение. Една сестра сънува сън, че в София са се появили много горили, черни горили и ходят от къща на къща и напъват в домовете и влизат по домовете. Ме пита какво означава това, защото три горили били на техната врата. Според мен това са демони, които са пуснати от ада и когато им дадеме вратичка, им отвори вратата, те се настаняват в домовете ни и почват да ни тормозят. Затова връщайте се към Словото Божие, не лягайте и не ставайте без молитва, не излизайте от домовете си без молитви, уповавайте на Бога и Господ ще ни пази. А за тия гърмежи трябва да се молим. Вие знаете, че един брат от, къде беше, от Дупница също беше сънувал, че някакъв страхотен гръм в центъра на София. Грамотен, страхотен, ние го изтълкувахме, че това може би е падането на там една колона, защото е, се е намирал при цяла България и оттам народа се е разбягал. Ще се молиме за Полина, се молиме за Николай, Господ да го развърже. Преди да тръгна за молитвения дом в молитва, чу глас. Будни бъдете! Ето пак, будни бъдете! Как да бъдем будни? Стойте повече на молитва. Брати и сестри, от няколко дни имам болки в колената. Помогнете ми в молитва, сестра в Господа. Добре, сестро, ще се молим за болките в колената. Аз ще го прочита това. Да, да, добре. Това е за децата. Ги учат, че сега нова теория излезнала, че човек не е произлезнал от маймуните, а имало едно специално животно, от което са произлезнали и маймуните, и човек. Това е последната лъжа на учените. Учени седат там, взимат огромни заплати в БАН и измислят разни глупости. Глупости, защото има един там професор, той беше доцент, и те са му казали извънземните, че тая пролет пристигат. Тая пролет извънземните пристигат в София. Абе какъв академик си бе? Абе какви професори сте? Работи в Академия на науките и говори по телевизора, сега са го произвели професор. Миналата година му беха казали, каквито и опити да правите, нас извън земните не може да ни прихванете с никакъв радар. Абе човек, дявола моли да го прихванеш с радар, бе. Ме дяволи са, разбира се. Дяволи са. Доцент Филипов, сега са го произвели професор Филипов и се занимава с извънземни. Извънземни. Занимава се с дяволите. Святи Отче, в името на Твоя Син Исус Христос, моля Те, помилуй Кристина и Васил. Дай Господи пълно изцеление на сестра Антоанета. Вие знаете за коя става дума, дето с патриците идваше тука. Брати и сестри, моля ви да се застъпиме за изцелението на моя голям син Димитър и да повярва целият ми дом. Бог да ви благослови. Амин. Господи, моля те да помогнеш на Стефания. Операцията е много тежка. Ти ръководи дъщеря
ти ръководи дъжте. Ръцете на лекарите на тебе уповавам и ти благодаря. И ти благодарим. Стефания е 15 годишна. Преди няколко дни сънувах, не познавам такъв човек, Стефания, един човек, който е починал, но той дойде и разбрах, че това е демон и ме обвини, че съм блудствал със Стефания. През живота си не познавам Стефания. Затова се обадих на Стефка, да не е Стефания. Нали, една сестра, но за блудство и мисъл не може да става. И този човек ми каза, той е покойно, в сена, ще те убия, ако докоснеш Стефания. А сега ето я Стефания. Демонично има също. Ще те убия, и аз му казвам. Ти не ще ме убиеш. Как ще ме убиеш? Ти си мъртъв. И той стана маничък, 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 стана толкъв и изчезна. Така че трябва да се молиме за Стефания. Господ, демонично е сестро, ще го гониме това. Ама каква е операция? Какво ще оперират? Операцията на венците. Какво? На венците, лоши мъдърци. Нещо се е по венците? По венците, да. Ама нема ли нещо, една дрешка? Шо, некаква дрешка да положиме ръце на дрешката. Не носиш. Не носиш. И на салфетка, защото той каза, ако я докосна, ще ме убие. Явно е някакъв болестен дух, сигурно. Защо ми се казвате? И аз питам, бе, някой да познава някаква Стефания, Стефания, ето Стефания излиза. Единият ми син иска да контролира и управлява цялото семейство. Те нямат баща починал и до сега го прави това. Трябва да спре майката, ваша сестра. Ами, какво да ги правим тия синове? Как сте ги възпитали да контролират? Ами искат. Те искат още от малки, още бебето иска да контролира. Майка не почва да вреска и да реве и да му се обръща внимание. И аз съм, понеже няколко пъти бех в Германия и виждам какво правят германки. То реве, а тя не му обръща внимание. То реве, рита, рита, па млъкне. А тук като ревни всичките търчат. Кажи си, не кажи, милото, кажи. И почва да ги контролира още от първата година. И кой беше там някакъв такъв... Една жена пита, абе, не мога да се справя с детето ми. Какво да правя? Колко големо детето? На една година. Закъсняла си, вика. Докторе вика, закъсняла си. То почва още от първите, ние те контролираме. Какво да правя? Закъсняла си. И ние се кажеме, сестро, много си закъсняла. Той иска да контролира, защото си го оставила да контролира. Но ние ще се молиме Бог да го образуми. Брати и сестри, вдовица съм с две деца, а неприятели искат да ме ограбят. Молете се Бог да ги изолира от всякъде, откъдето могат да ни грабят и това да стане амин, ваша сестра. Довица с две деца иска да я грабят. И после тия дето я грабят, че почват да ревят и да пищат. Оле, какво става с нас? Ми става, Бог защитава вдовици и сироти. Като дойдат шамарите, брати и сестри, молете се да имам сила духовна, душевна и физическа и Бог да успокои напреженията в живота ми. Амин. Наистина имаме нужда от духовна, душевна и физическа сила. Моли се, сестро, сила дай, Господи! Сила дай! Господи Исусе Христе, благодаря Ти за всички Твои чудеса, неволи и утеснения ме нападнаха, но Твой
Те заповеди са моя наслада. Псалом 119. Обичам Те, Исусе Христе, канара моя и избавителю мой. Амин. Така, има ли други? Нужди. Га. Нека пак да се помолим за дъщеря ми Емилия. Какво става? Не яде ли? Да, продължава да е така. Не може да яде. Добре, да се молим за Крисерство. Да се молим за сина ми, нещо от голема биголи, аз валия възкрития на Запад. Нещо да не се е натровил. Не знам. Ами да взима мерки, защото понекога почва една болка, па стане по-голяма, па знаеш до къде се стига, до язви, до гастрити, колити, до апандисити, кажи, стайка. И за много време да започне да се обажда на брат си, на баща си, на майка. А, добре, ето има промяна. Да, има. Има. Слава на Бога. Да продължим, за да може да се осъществи контакт и да се обидат. Да, добре. Добре. За баща ми, Божидар се казва, имам някаква микрофония в окото и съм казал, че ако до 10 дена не се опреш, отказа болно. Добре. И за сина ми е чест на температура 39. И 39. Да, не е сега. Сега тук да прочетем и тия. За покаяние на моя дом и род, Станислав. За покаяние на Николай и Емил от Роси. За покаяние на моята свекърва, майка и дом. Да се помолиме за майка ми. Татяна, която е в интензивно отделение Людмил. Татяна. За работа на Боряна, Роберт и Филип и за други, които са за работа, за Димитър. Молете се, брати и сестри, за съвършено здраве на дъщеря ми, за подходяща работа и вярващ съпруг. Ето има вярващи мъже, които искат вярваща съпруга, тя па иска вярваща съпруг, ама не се срещат по църквите. Там трябва да го намери. А и момчетата там ще намерят вярващите съпруги, не в дискотеките. Добре, некои да прослави Бога. Три страни. Искам да благодаря на Бога, защото, знаете, преди време получих парализа на дясната страна на лицето. И като взех причастие и си казах, сега само да взема причастие и ще се оправя. Наистина започнах да се оправям постепенно, постепенно и сега съм изцяло добре. Слава на Бога! Благодаря му на Бога, слава на Бога! Нека да чуят ония, които обръщолевят глупости по Господната трапеза, която се ослушва тук. Това не е истинско причастие, това не е истинска Господна трапеза. Това се говори, пишат разни писатели там. Аз ви казвам, че когато стоя там до стената, чувствам, е тук, целия ме изпълва присъствие и помазание, когато се молим за хляба и вино. Е, да, да, Бог ми е благословил хляба и виното, но това не е причастие. Кое е причастие? Само в нашата църква. Само в вашата църква е причастие. И не се плашете, и много хора се отдръпнаха от тук, защото такива лъжеучители. Те трябва да бъдат наричани лъжеучители. Отидат в православната църква и им каза, ако вземеш причастие там, в евангелска църква, отиваш в ада. И те им вярват. Тук седат 10 години и айде и заминават там. Оттам сега взимат причастие. Тук ги е страх. Ето резултата. Ето го резултат. На въпрос на какво? На вяра. На доверие. На доверие, че се доверяваш на Бога. И как? Там в специални храмове ли се отслужваше? Ние четеме сега. И всеки ден преломяваха хляба по къщите.
Не в храмове, не в синагоги, а по къщите. Апостолите са се събирали, преломявали са. Ето тук е Антонио, ще ви кажа. Нали, като разчупвахме хляба, брат Димитър неволно чупна чашата и падна върху него капка от виното. Вика, изгори ме. Вино гори ли? Чувствам, че ми изгори. Антонио, да ви кажа. Нали, вино гори ли? Разберете го това. Почитайте, уважавайте причастието в Православната църква, в католическа, в 50-на, баптистка, навсякъде се споменава. Кое име се спомена? Исус Христовото име. Чии страдания? Христовите страдания. Чия смърт? Христовата смърт. Не само при нас, само при нас. Ма не е само при вас. Това е лъжа, че е само при вас. Така, брат Христо, дигаше ръка. Ами, моите нужди Господ ги знае. Повтарям, тук една вдовица си представи нужда. Тя се спада с това, което да го предлага. Но трябва първо Господ да ни прости греховете и ни защити и освободи от тия нечестиви човеци. Да ни освободи, защото ама първо да ни прости греховете. Той допуска и при нея, и при мен, и при други подобни, защото... Ами така е. Бог допуска, ма и те да се опомнат. Грабят. Вчера бехме при един болен човек. Чрез разни мошеничества там са му вземали апартамента. И когато съда отсъжда, нали, пускаше ни квартиранти, живеят 5 години, те си плащат там всички найеми и наследяват апартамента. Е, къв е този закон? И човек като чува, че са му вземали апартамента, получава инсулт. Какви са тия закони? Нечестив. Какъв е този закон? Нечестив закон. Нечестиви закони. И като посегне на един цирак и на една вдовица и после като шамароса Господ, а Бог не е справедлив. Запомнете го това. Записано е. Всички съдби Господни са праведни и без изключение справедливи. Нема изключение при Бог. Всичко е справедливо. Ама откъде? Еми така е. Ето това ти каза, братки. Защо? Ми защото сме отворили врати, защото сме отстъпили и Бог допуска нечестивци да ни преследват и да ни гонят. Нещо допълнително. Поне ли слушаме, гледаме новини, непрекъснато, не знам как да го приема това нещо. Като прогноза ли е, като пророче се, февруари, страшен грип. Господ да ги смъгне тия нечестиви човеци, които искат да печалят от здравето на хората, а нас пак и пак да ни прости греховете, да не защитим тия грипове. Кажи, Панчо. Да, славя Бога. Въпреки голямата криза, Бог промисля за людите си. Сега се увеличават цените. Но вчера, като влязах при моята директорка, вика, увеличаваме ти заплатата. Благодаря на Бога. Също Бог ме запази при един инцидент през седмицата. Отново му благодаря. Винаги е бил с мене и няма как да не му благодаря. Добре, слава на Бог. Пам. Абе, просто другото сега, или за сутринта дигнал температура, ще ида след църквата година да се помоля. Кой? Не, Мартин. Елиза. На Мартин, Елиза. Има температура. Сега, сънувах сън, че някъде към лагера отивам и виждам една детска градина. Влизам вътре, всичко, влизам в детската градина и така духом ми се казва, че всички деца са измрели. А всичко вътре е потънало в плесен. Потънало е в плесен. И до градината има някаква зала се строи. Някаква зала. Цялата е черна. Пода е черен, тавана черен, стените черни. И така ми се дава в сана. Нали? Това го чувствам, го, че някакъв българин, който е масон, казва на двама мъже, които били руснаци и че те са направили това зло на детската градина.
къде ще се денете, когато руския народ разбере, че сте направили това на български деца? Може би се крои някакъв шантаж. Някакъв шантаж. Какъв шантаж? На български деца. Сега официално обясняват по телевизията, че се разболяват от този грип деца. А кой каза? Февруари месец, че има грип. И ще бъде по децата. И как го познаха? Грипа ли им каза, че ще бъде по децата и ще бъде февруари месец? Горко им, ако това го правят умишлено. Горко им да посегнеш на детенце, да го увредиш. Къде ще се намерят те? Къде ще се събудят? Знам, помните сигурно, некои от вас може би помнят, други не помнят. Така беше преди Чернобил. Е така, застанах на Абона и казах: спрете да храните активните християни с изотопи и да ги облъчвате с лъчево оръжие. Защото, така говори Господ, ще натрупам радиацията на главите ви. На другия ден ме извикаха в Държавна сигурност и ме питат следовател: абе, ти ли си новия пророк, бе? Какви глупости говориш? Какви глупости? Натрупа ли радиацията на главите? Натрупа. А сега нещо друго. Мислят децата на България да ги заразяват. Тие, които го правят, Господ да им е на помощ. Какво ще им се случи, като се разгневи Господ срещу тях? Да посегнат на невинни дечици. Господ да ги смъмре тия нечестивци. Не може от нищо. Нито съм мислил за детски градини, нито съм мислил. Къде отиват? И избегаха тия престъпниците и се скриха в хотела Шипка. Хотел Шипка срещу Пирогов. Там избегаха. Да знаят. По същия начин, когато казах тия думи в Първа евангелска, сънувах сън, че няколко души, четирима души, избегаха от Първа евангелска, конгрешанската, и аз по тях, и отидаха срещу НДК в един клуб и влезнаха там. А тогава ми се каза така: в Михайловград са се събрали представители на партията, представители на такива пенсионери от армията, пенсионери от милицията, представители на организацията, там каква беше, борба против фашизма и какво беше, ще да кажа, и комунизъм. И капитализъм. И когато на другия ден наяве отидах срещу НДК-то и погледнах там, пише отгоре: клуб на активните борци против фашизма и капитализма. В църквата. И те са докладвали там на майор Николов и той ми вика: ти ли си новия пророк? И ми викам: продължавайте да храните активните християни с изотопи и ще видите какво ще ви се случи. Случи ли им се? И ми случи се. Сега отново са се активизирали нещо. Отново са се активизирали. Не знам, аз знам, когато ме облъчват, аз го усещам. Не мога да ви кажа, но го усещам, кога ме облъчват. И миналата седмица ги усетих, че ме облъчват. И пак ще дойде нещо и ще пита да ми: защо Бог не е справедлив? А какво правите? Какво правите? Не мога да ви го кажа, как, но го усещам. И когато професора там от биологическия факултет: вижте как с мен се получава. Господи, смили се за мене грешника. Господа те помилва. Сънувам сън, отивам на работа в биологическия факултет, оставаме там парното на биологическия факултет. И застава една жена с бели дрехи пред мене в сън сутринта и казва:
Внимавай, внимавай, там ще те нахранат с изотопи. Ще те нахранат с изотопи, внимавай. И аз отивам на работа и на обед ни носят такива сандвичи, маргарини отгоре шунка. И една лаборантка, която работеше, в ние сме в лабораторията, слагаме такива радиатори. Тя ни гледа и почерве, притесни се и казва, ние тук работиме с изотопи и извратата. Ние обаче с Коста си изядахме това сандвич. И на другия ден аз се подух целия. Целия си подух. А Коста отиде в Бургас и го докарах умрял. И там имаше един професор, който много приличаше на Лео Конфорти, артиста. И след една година аз се пътувам в тройката и той се качва пред операта. Качва се, аз съм на колелото в трамвая, той идва срещу мен и като ми виде, така каза, бързо скочи от трамвая и побегна. Що бегаш бе, професоре, чакай да се разберем. Дойде ли радиацията? Дойде. Сега го казвам, молете се за децата на България. Горко им на тия убийци, ако посегнат на децата на България. Горко им. Знам, че си им разправи и с властите, но аз трябва да го кажа, да когато стане, да се опомнат и да се свестат, а органите на МВР да се огледат там около лагера, има ли такава детска градина, и да я защитат и да я опазят. Това е работа на полицията. Да видят какво се прави около тая детска градина. За това го дава Господ, за да се спасат тия деца. Ако утре децата изгинат, ще отговаря и милиция, и полиция, защо не са вземали мерки. Те са длъжни да видят, да проверят. А тия разбойници да се крият където искат. Убийци. Добре, друг има ли който да предложи? Ще се молим за Стефания, дявола да види, че не ме е страх да докосна, ето, докосвам този предмет да се занесе на Стефания и Стефания да оздравее. Вика, ще те унищожа, ще ме унищожиш, друг път ще ме унищожиш, ама Господ да те смъмре, болесни душе. Така, друг, там, Слайко. Иван, при който ходихме, живеете с мисълта, че аз ще му занеса патерици. Какво ще му занесеш? Патерици, да може да си чета и спиш. Абе, патерици, не му трябва бе, да оздравее бе, Господ да му занесе здраве бе. Още не оздравя. Добре, добре. Има ли некой, който може да помогне с патерици да е претърпял? Има такива хора, които патерици са до дома. Моля? Имам вкъщи патерици. Чуваш ли? Да. Айде, сестра Ваня. Занеси му патерици на Иван. Да тръгва да върви, защото път трябва да се движи. За Радостина да се помолим болна псориазис. Кой? Радостина. Радостина псориазис. Да, също да се покажа. Добре. Господа се смили. Ние знаеме вече за покойната Елена, която беше и царена от псориази с много тежка форма по краката, по ръцете. Сестра Христина, добре ли си? Да. Добре. Обаче Цецка още има проблеми. Тя се лекува, ние се молиме Господа да даде и затова тая сестра да ги цари от псориази. Трябва обаче да се вярва. Друг, има ли? Кажи се. Предлагам да се помолим за Митко Холичев. Бог да го опази. Пак е имало някакво нападение, скоро. Да се молим за брат Христо Куличев, той твърди, че чувства, че е нападение. Митко Куличев. Митко. Митко Куличев. Да, не, аз бърках името. Митко Куличев каза, че го чувства, че е нападение. Просто ето тук го атакува в гърди. Физическо нападение. Демон. Той е физическо нападение. Той е физическо нападение, да. Молихме се, махна се. Молихме се един път, махна. Некой нещо се занимава с него. Горко му.
Горко му, ще се върне на главата му. И така ще се молиме. Ако магиосници му изпращат тия нечестиви духове, Господи, върни ги на главите им. Амин. Върни ги на главите им, няма какво се церемониме. Ние тук години наред, 20 години им говорят да се покаят. Те не се каят. Като не се каят, шамарите. Като не се каят. Сега, ама нема ли, вика, само България ли има магиосници? Франция нема ли? Ми Франция ги изгориха на кладите и се оправи работа. Но сигурно пак има. Нема да се оттърват. Те са връзани. Те са връзани, пълни с злоба и ще се събудат папада. Такива заслужават смърт. Е, тук пише, което го прочетохме, апостол Павел до Римляни. Такива човеци, злобни, които желаят злото на хората, ги чака смърт, кажи. А още една нужда. Светлана се обади от Пловдив. Да се молим за нейно приятелско семейство, вярващи. Не може жената да роди и сега ще ги направят ин витро. Просто ме помоля да ги подкрепим. Амин. Ами добре, името да знаем. Не знаете. Господ знае. Еми Господ знае. За тая жена Господ да й помогне да си има детенце, това е според Божията воля. Да се молим и за Емилия също, за може да опази плода, защото има атаки срещу нея, не може да се храни. Господ да даде победа. Кажи се, там отзад. Да се помолим за Елеонора, защото е получила инсулт. Елеонора? Да, това е лежа. Освен счупването на кръка, махнаха и конците амзде, обаче през нощта е получила инфаркт с кръка. Сега па инфаркт е получил. Сега е в болница, при анимацията в Първоградска. Добре, ние сме задължени да се молим за Елеонора, Господа се смили. Да се молим за Антоанет, да му даде сила, защото Бог много му говори през тия ден. Действително това, което му говориш и му го повтаря, ще му даде сила Господ. Амин. Господ да го развържи, той се чувства като омагьосен, да го развърже. Сега няма да казвам кой, но тук имаше един брат, който дойде да се молиме дали да се ожени за тая жена и Господ отговори не. Обаче той отиде и се ожени. И после го видя, що се ожени за тая жена? Абе ти не мога да разбереш, бе, аз бех като омагьосен. Аз бех омагьосен направо и постъпах против волята си. Постъпах против воля и веднага се разведоха след това. Господ казва не, обаче никой не слуша. За съжаление има и такива пастири, знаете, и за Ала, за това момиче, дойдоха с нейния годеник да ме канат на сватба. И аз чувам, не благоволявам в този брак. Им го казвам на двамата. Те се ожениха и след един месец се разделиха. Не слуша никой. А когато отишли и го казали на пастира, глупости, глупости, не му вярвайте. Не му вярвайте, резултата е на лице. Не ми вярвайте, ако искате вярвайте. Добре, друг, кажи ви, сестра Мария. Искам да предложа моите съседи, всичките си съседи от входа, Бог да ги докосне, да ги доведе до каяние, да повярват. И моите, и вашите съседи, Бог да ги докосне и да ги благослови. Кажи, за Кирил. Да се молим и за Кирил. Бог да го освободи напълно от страха. Да се молим за Цветелина. Господ да я освободи от страха. За другата Цветелина да я освободи също от този страх, който я напада пък нея под друг пол. Тя пък има много изпити и сега трябва много да чете. Бог да й даде силна памет. Така, брат Пламен е нещо. Не. Кажи, Иво. По-силно. За покаяние има инсулт. Какво му е? Инсулт има. Инсулт е получил. Да, и също е съзрението е ослепяло. Не може да говори, парализира. Да, и съзрението преди това още има ослепяване. Да, добре. И за покаяние. И за покаяние на целия род. Те са там, пет деца ли са майките? Четири ли бе? Две. А? Две. Две деца. Ама чакай, той е единия Любчо си замина, нали? А, за всичките, да, пет. Да, всичките. Добре, добре, а Иванка? Да и за нея.
И за нея да се моля. А как се казваше той на, на Иванка сина й? Слави. А Слави добре ли е? Нещо сърцето не беше? Еми той имаше някакъв път и инфаркт беше получил. Сега се позакрепил се, ама не знам какво да бъде. Направили са му такова, как се казвате? Байпас. И така живее. Ами жалко е. Беше много добър ученик, отличен студент. Говорих с учителите, казват, откроява се над всички деца. Това момче няма да остане с основно образование. И стана отличен хирург. Обаче цигарата. Цигара след цигара. Хирург, не хирург, ето сърцето му, увреди си сърцето. И като говорим за това освобождаване от цигарите, сега това момче вчера каза, ама поне 3-4 цигари на ден. Хвърли ги не една цигара, ни една, не пипай цигарата, ще ти е по-лесно, отколко всеки ден да се дразниш по една, по две. А ето резултата, такъв е, съсипаш си здравето. Добре, друг има ли? Добре, да се изправим. Кой? А, извинай. Аз искам да прославя Бог, но е време се знае, че ми правиха операция на щитовидната жлеза, махната ми проблемата щитовидна жлеза от ляво. От дясно също проблемата е махната. Така че съм останала със все малко щитовидна жлеза, но преди два дни се направи коронално изследване и искам да прославя Бог за неговата милост. И да му благодаря, защото от момента съм абсолютно в норма. Слава на Бога. Спомнихме за 10 годишни ми ферми идеи, които имаше тръбът с упражненията. Слава на Бога, няма никакъв тръп и... О, слава на Бога. Слава на Бога. Тия случай. Сега ще трябва да прочетем и тия неща тук. Сега и аз трябва да изповядам, че миналата служба, миналата събота, Ели предложи да се молим за нейния зъб и аз я пратих при зъболекар. Викам, абе има зъболекари, ама не е, боли ме, тук няма нищо. Брат Количев каза, че имал само един зъб, нали всички други са извадени и така нататък. Аз казах, пъти са ми извадени 4 зъба здрави на времето и след това се научих, когато тръгнат да ми вадат зъб, викам, не си давам зъба. Не си давам зъба, няма да го пипаш. И може би се присмяхме на Ели, че я боли зъба и като ми заболеха мене зъбите, е, тук се надуха и викам... Тихичко каза пародонтоза. Кой това не знам? Пародонтоза, това е на венците, да. И ми се получиха такива, как се казват. И като ме заболеха, викам, аз се, не се присмях, но мисля, че това е един зъб, иди там на доктора да ти извади зъба, да се оправи работа. Обаче сигурно не е така. Парадонтозата не става с вадене на зъб. И затова за Ели ще се молиме Господ да й цари съвършено зъбите. За пълно здраве. Изцеление на зъбите. Господа те благослови, Ели, да ти даде съвършено здраве и съвършено здраве и на нервите. Тук си написала повече работи, но за да се помолите за изцелението, изпешно изцеление на левия ми крак, на който има нещо за удебелено и твърдо преди пиех. А Тодор кой е за който да се помня? Тодор, баща ти ли? Тук Тодор пишеш ли? Да се помолиме за баща и Тодор. За изцеление на краката.
и за Бойка, и за Бойка. И за нея ще се моля. Бойко. Бо? Бойко. Добре. Да се молим и за Бойко. Да се молим и за децата на сестрати, на Степка и трите им деца. Така, да се изправим. Господи, ти чу всичките нужди на твоя народ. Ти ги знаеш по-отделно. И ние те молиме, Господи, издигаме тези бележки пред тебе и те молиме, Господи, да ги приемеш като писменни молби, изпратени пред Божия престол. Молиме ти, Души Святи, да вземеш тези бележки, съдържанието им и да го представиш пред престола на Господаря на Вселената за тия наши брати и сестри, които са с различни нужди и проблеми. Помилвай ги, разреши проблемите им, но води ги към спасително покаяние. Понякога болестите и болките идват, за да се покаем. Ние те молиме за Ели да махнеш тая парадонтоза, да унищожиш микробите, които предизвикват това заболяване, да изцелиш и баща и Тодор, да изцелиш и Бойко. Боже, помилвай, молиме те, сестра Розалия, смили се за Кристина, укроти духа и дай мир в този дом. Молиме те за Николай на Цецка, Господи, ето той претърпя операции, да няма никакво усложнение, но нейната молитва е да му даде спасително покаяние и промяна в характера и живота му. Молиме те за Йонка да я развържиш и освободиш от всеки нечист дух и от това лутане наляво и надясно за кого да се ожени. Молиме те ти да я определиш онзи, който е подходящ за нея. Ние те молиме също за всички други брати и сестри, които предложиха тук. Една сестра, Радостинка от Варна, Сашо от Горна Оряховица, Дахил и други мъже и жени, които искат да се оженят за свой, за твой чада, за твой дъщери и за твой синове. Срещни ги, Господи, събери ги, защото ти си сватовник и ние те молиме тях да ги благословиш, пък ако някой от тях ти си определил да не бъде семеен, дай му сили да устоява срещу изкушенията и съблазни. Благослови домовете ни и опази домовете ни от разни демонични атаки. Този сън на тази сестра, вярвам, че това са бесове, демони, които се пращат от магьосници да атакуват домовете на християните. Върни ги върху главите на магьосници. Молиме те за брат Димитър Количев, ако това е магьоснически дух, изпращан до него от магьосници, върни този дух върху главата на магьосника или на магьосницата. Ти знаеш, Господи, как да го направиш, а пък него го освободи, макар че е на възраст. Освободи го от атаките на лукавите духове. Опази домовете на християните и постави ангели пред вратите на християните, които да отбиват атаките на Сатана и на неговите палчища. Господи, опази децата на България. Ето сега грипа е върху дечицата на България. Запази децата на България. Ако това се прави умишлено и се сее този грип между децата на България, престъпниците да бъдат изправени на позорния стълб, разкрити, изобличени и наказани. Господи, запази децата на България. Слава да бъде на името ти. Ако някаква детска градина в София, в квартал лагера, има някаква опасност за децата, ние те молиме да разкриеш намеренията на злосторниците и да ги осуетиш. Разкрий нечестивите им дела и осуети ги, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме те да опази страната ни от терористични актове. Тук една сестра изпратила един сън, сънувала е, че два взрива са гръмнали в
София, ние те молиме, Господи, ако има такива планове на антихристи, на джихадисти и квито и да са те, молиме те, разкри ги предварително и парализирай дейността им. Разкривай всички намерения на злосторниците върху столицата ни, върху градовете и селата на България, върху границите и територията на България. Постави небесна стража над България и пази България от външни и вътрешни врагове и разкривай ги, изобличавай ги и поразявай ги, Господи на силите. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молиме Те, Исусе, да парализираш дейността на убийците в Украина и Русия, тие, които подклаждат войната и там загиват мъже, жени и деца. Господи, смъмри ги, разкри делата им, изобличи всеки убиец и престъпник. Господи, разкри намеренията им и запази нашите братя от Русия и от Украина. Запази ги, Господи, от интригите, които им се плетат едни между други братя да се избиват. Молиме Те, Господи, за мир в Украина. Молиме Те за мир в Русия, молиме Те за мир в Сирия, молиме Те за мир в Израел, молиме Те за мир в Йерусалим, молиме Те и за мир в Палестина, разкривай войнолюбците, изобличавай спъклените им намерения. Господи, молиме Те за мир и в нашата страна и опази народа ни, опази управниците, опази и полицаите, военните, Господи, помогни и на нашия народ да приеме тия бежанци и да не се страмува и страхува да им каже две думи за Тебе, Господи. Тие, които идват в България, нека да намерят Тебе. Нека от тук да си отидат, ако са били атеисти, антихристи, да си отидат християни. Същото те молим за нашите сънародници, които са пръснаха по целия свят. Ние те молим тези наши сънародници, ако са заминали атеисти и безбожници, да се върнат покаяни християни, да познаят истината. Истината да ги направи свободни. Молиме Те за брат Павел и за Теодора. Боже, благослови ги, опази ги от всяко зло. Помилвай ги и изцери ги съвършено. Господи, молиме Те за тази жена, която и предстои операция във вторник, Христина. Хвани ръцете на лекарите и извърши Ти операцията, да няма никакво осложнение на коляното им. Молиме Те за вяра, Господи, освободи от тая заблуда, от този дявол, който я кара да върши това зло. Моля Те, развържи вяра и церия. Милост за Радка, Господи, промисли за бъдещето и намери подходящ другар. Ето, има мъже, които търсят да си намерят другарки, свържи ги с тях, едни с други, за да създадат здрави семейства. Помилвай ги. Молиме Те за сестра Нора и цари, премахни стягането и болката в главата й. Молиме Те за Елеонора. Помогни да се свести, да дойде на себе си и да не върши неща, които не могат да бъдат поправени, да става в това състояние. Моля Те, благослови и сини Александър, когато тя го е раждала и го е къпала, се е грижила за него, сега е негов ред. Ние те молиме да благословиш тия сестри, Имел, Веска, другите, Васка, които ходят и помагат там. Сили им дай, Господи! Здраве им дай, Господи! Мъдрост им дай, Господи! И помогни на ония, които се гносят от роднините си, от майка си и баща си, да намерят и да прочитат книгата за отец Арсений, какво е правил. Може Пламен да ни разкаже нещо, той е чете тая книга, защото когато сме били деца, майките са ни гледали, къпели, сега пък е
време и ред на децата да се грижат за родителите по един или друг начин. Господи, помилвай Елеонора и спаси я, да се опомни да се свести. И каквото е забравила да изповяда грех, който извършила, да не крие и да не лъже. Защото пред Тебе няма да се оправдае нито една плът и никой няма да може да се скрие. Молиме Те за Емилия, премахни, Господи, този дявол, който я дави, не й дава да яде. Изцери Емилия и освободи я от този дух, който я притеснява. Помогни да износи бебето до край, да роди леко, благополучно и здраво детенце. Благослови и мъжа й. Господи, благослови целият дом и род. Молиме Те за дома на брат Иван и сестра Мария. Ти знаеш, че и там е война. Молиме Те, воюваме за този дом, Господи, и защити Ти го. Молиме Те за това детенце Елиса, което също е болно, има висока температура. Затопли я, Господи, Душе Святи, докосни Елиса. Майка и баща и са Твои чада, вярващи чада. Сега атаката е срещу детенцето им. Опази това дете, защити го. Дяволе, да се махаш от Алиса, в името на Исус Ти заповядваме. Вън, освободи това дете, отдръпни се от този дом. Господи, докосни се до това дете и цари го. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, молиме Те за тази сестра и близките там в Пловдив, за които сестрата предлага, за съседите на сестра Мария. Молиме Те за моите съседи и за съседите на всички християни. Господи, когато стана голямото земетресение в Румъния, съседите, които беха срещу мене, дойдоха и казаха: може ли да поседим при Теб? Може, заповядайте. Защо? Защото Ти си вярваш и Господ Теб ще Те опази. Ето, съседите знаят, че вярващите Господ ги пази. И ние Те молиме, нашите съседи, да ги опазиш. И да им помогнеш да Те намерят. И да се прибавят към спасяващите се. Господи, помогни ни също така да очистим домовете си, защото ето, аз вярвам, че това откровение, то е сън на сестрата, че разни горили и демони атакуват вратите и домовете на вярващите и търсят за какво да се хванат. Затова Те молиме, дай ни да вземе всеки един от нас решение да очисти дома си от всичко това, което Те оскърбява, което Те наранява, че се намира в домовете на вярващи. Господи, помилвай ни. Смили се за нас, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за племенника на брат Стайко. Ето, той се променя, започнал да се обажда, но Те молиме за пълно възстановяване и царение. Мило за Владимир, Господи, благослови го и дай мир и радост в душата му. Молиме Те за Любомила, мир и радост дай в душата и освободи от всяка измама и лъжа на противника. Мило за Димитър и Атанас, Господи, помилвай ги. Сега Те молиме, Господи, за Антуанет. Няма сили да се противи, затова му дай сили да я отреже тая жена. Господи, сили му дай, ако това не е жената, която Ти си му определил. Той го разбира, толкова откровения се дадаха, но няма сили. Той е вързан. Ако ги омагьосала, този магьоснически дух да бъде смъмрен. В името на Исус напусни Антуанет. Душе магьоснически, напусни тялото на Антуанет. Махай се от ума му, махай се от сърцето му и се върни на тая, която го е направила. Мир дай в душата му, мир в дома на сестра Цецка. Боже, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, Ти знаеш, роднините, близките на всеки един от нас. Затова Те молиме, прегледай ги, помилвай ги, изцери ги.
Молиме ти за дъщерята на сестра Снежана. Премахни болките в бодежите, в гърба, в тялото. Дай съвършено здраве и царение. Господи, помилвай. Слава да бъде на името ти. Молиме ти и за работните места на нашите брати и сестри. Молиме ти, Господи, за това дете, което беше предложено там. Да се молиме за изцеление. Молиме ти за нашите близки. Помилвай ги, Господи, и моля ти за моята сестра. Изцерия. Изцерия от настинката, освободия от кашлица, освободия. Господи, молиме ти за всички наши роднини и близки. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Смили се, Господи, и на сестрата, на сестра Нора, помилвай я, говори на сън в нощно видение, поведи я, може би тя не желая ние да се молиме, счита, че нашето събрание не е правилното, но ние въпреки това те молиме да й цариш и да й помогнеш. Смили се за всеки един от нас и помилвай ни, молиме ти за седемте области в живота на брат Христо, разреши тия проблеми, молиме те за Петя, Боже, докосни това детенце, докосни окото й, докосни коляното й, Господи, смили се, смили се и покажи милост към нея, Господи, милост за тая душичка, Господи, помилвай, слава да бъде на името ти, милост за брат Димитър, молиме те, освободи го, освободи и цари ушите му, и цари тялото му, и цари душата му, и цари духа му. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме Ти за Стоян, Господи, е получил. Ние сме роднини. Ние Те молиме за Стоян. Докосни го, получил е инсулт и се е парализирала лицето му, страната му. Господи, тая пареза да изчезне от него. Молиме Ти, изцери го. Молиме Ти за Слави, Господи. Това момче, това е отличен хирург. Но пушенето го съсипа. Ние те молиме, Боже, и цари го и него и помилвай го. Смили се за целия наш народ, за всички наши роднини, роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите си, Господи. Искаме да бъдем в небето заедно с роднините си. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Господи, в Твоите ръце оставаме себе си, домовете си, родовете си, народа ни, града, в който живеем. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да не бъде царството Твое, да не бъде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни не въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез Твоето всичко е станало, който заради нас човечеството и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Духа Святия, и Дева Мария, и стана човек,
и е разумна за нас, при Бога и Пилата, и страда, и безпредно, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и се жи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И възкръсява, Господа, живо горящия, който от Отца и Хожда, когато се поклавяме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Господи, сърдечно сме ти благодарни за всичко това, което правиш за нас. Особено в трудни моменти и в моменти на радост. Аз ти благодаря, Господи, че винаги си с нас, непрекъснато и непрестанно, че ни помагаш, че ни насърчаваш, че правиш най-доброто за нас. И ние, когато сме непослушни, страдаме от различни болести, но ето тези дрехи са принесени пред теб, защото хората вярват, че ще бъдат изцерени. Помогни им, Господи, изцери ги, дай им сила и свети всичко и насърчавай с вяра, да продължават да се молят и да се търсят и да искат съвети и спасения от Тебе. Ние всеки ден трябва да изкачваме стълбицата към небето, всеки ден трябва да вървим по тясната пътечка, за да стигнем крайната цел на спасението и вечния живот. Телата ни ще отминат, обаче душите ни ще бъдат вечни. И затова нека всеки ден да обновяваме душите си, за да стигнем до Теб. Амин. Така, следете. Казвайте, ако има видение. Или откровение. Но се думат. Когато говориш за болест, че болест идват поради не знам какво що, и пак го чух, това преди време съм го чувал, чрез страдания към покаяние. Амин. Жена за операция. Не знам, името ѝ не се спомена. Кристина. Не знам. Една закачалка и виждам едно шапка, бомбе закачена на закачалката. Ето, ти? Да. Освети този примет, когато бъде поставен върху тялото на Стефанина, Господи и Церия, да се разпръснат нечестивите от живота. В името на Исус, да бягат, ако те дошли по един път, да бягат по пътища. Амин. Тя ходи и някъде на църква. Не. Не. Добре. Не, сестра ми е вече. А? А сестра ми е вече. Сестра. Добре. Ще ми го заразим. Добре. За тази жена за операция, една да, закачалка, една шапка, бомбе, така закачена на закачалка. Не знам тази шапка, какво може да е. Аз спомням си, че някакъв светия имал, който бил много добър и дявол е решил да му отиде на гости и рекла, може ли ми заповядай, дяволе? Мога ли си закача шапката там на един пирон да завие си закачал шапката? Ами добре, ще им кажа, има нещо, има пирон. Нещо в дома им, за което дяволът си закачал шапката, там и не излиза. За Емилия. Кой? Емилия майди. Емилия на... Кой майди трябва да ражда или нещо? Да, точно. Виждам много срещи горът, обаче не са като тия тънките, като в черките, а малко по-дебели срещи, а много така срещи за момент не е еднакче това.
Това са молитви, които се пренасят за нея. Това е, молете се и ние се молим за Емилия Господ да даде победа. Но пълно покаяние. Сега предаем това, значи тая книга, която ми я дадохте, ми вътре си има как се правят магии, какво. И това седи в домовете на християни. Ама вика ние да знаем, нали, мъже и зети. Ние трябва да знаем, ама за какво трябва да го знаете това? За какво трябва да го... Как се ръкуват масоните? Така, така, нали, всички знаци. За какво ти е това? Масон ли ще ставаш? Да знаеш как да замитеш ти? Ако некои иска да стане масон, те ще му обяснат как да се ръкуват. За какво ни е това? Фърляйте, не го внасяйте в домовете си тия работа. И има сигурно още нещичко, нали, за да може тоя дявол да се държи там. Разберете го, един пирон, повтарям това, дето спомена брат Христо. Един свят човек разговаря с дявол и дяволът му казал, нали, идвам тук, говоря с тебе, ама разреши ми тук в своята колиба да си забия, вика, един пирон. Абе, али забий си пирона, много важно, твой пирон. И си служил дявол шапката, там и седнал под пирон. Абе, махай се от дома ми, махай се от колибата ми. Не мога да се махна, защото аз тук имам моя вещ. И ти нямаш право да ме гониш, защото аз си паза пирона. Паза си и шапката. И тоя светия се видел в чудо. Какво иска да кажеш с този пример? Не давайте на дявола да внася шапката си в къщата. Защото той влезе ли вътре, после не мога изгони. Добре, продължай. Брат Иван, миналия път беше частично заградена градината и нямаше мрежа. Сега се появи мрежа, ама по колове трябва да се завърти мрежата. Като се прави ограда, се прави колове и мрежа. Еми продължаваме. Трябва да се продължи там в този дом. Да се загради това дом от нечестиви. За съседите ни, брат Петре, не знам от Бога, няма Бога, чувам, ще опазя, да опази съседите ни, така чух, че молиш, да. И чувам това. Ще опазя когото ще опазя, ще накажа когото ще накажа. Сега аз малко имам човешки, че някой проповядва, че Бог не наказва, но Библията пише, че наказва. Не знам, казвам го и това е. Ще опазя когото ще опазя, ами ония, които ни повярват, ще ги опази, ония, които не ни повярват. А те усещат, те разбират, че Господ нас ни пази. По-натам, друг. За брат Антоанет, абе виждам някакъв такъв е черен кръст, като от кюмур, от въглища направен, не знам, слепен, такъв черен. И на него тази вертикалната града, закачена като бесилки, като се молеше ти, той си щупи някъде кръста и така увисне на бесилката, ама от тук видях се. Ами приготвили са му кръст, много голям кръст. Ако се ожени за нея, ще има много страдания. Много страдания, сега се молиме, този кръст е... Чупило се е малко от него, ама трябва да се... Не, то се пречупи на бесилката, сега го висе на това, ама тук видях сега. Но, разбираш ли какво значи? Големи страдания, които ще го карат да посегне на живота. Ма кажи му го си, колко откровения се дава, той пак не мога, ами не знам, ами какво да правя. Ами не знаеш, как може да не знаеш? Ма тя е християнка, ами християнка, ама... Кой я знае с какво се занимава? Между другото, за Антоанет имам две видения. Едното е, че язди тъмен кон и второто видение е пълноводна река, пълна с буклук. Знаеш ли кое е тази река? Света! А не го влече света за това. Не го му харесва. Ще дойдеш в Германия и така в Германия. И какво в Германия? Какво има в Германия? Какво има в Франция, бе, Пламен? Къщи, сгради, шосета, коли и човеч. Това има. Това има. Но това е. Какво си мислиш, че има в Германия? За Димитър Куличев. Да. Значи виждам много стар ретро автомобил, може би на 100 години, но много лъскав.
Ами има някаква стара връжда. Той казва, че на всички е простил, но ако има някаква стара връжда и някой му... И след, това го виждам в светъл костюм. Много светло сив костюм. Много светло. Тя имаше една връжда, която аз я знам там. На един наш брат там от Конгрешанската църква, майка му и баща му се разделиха. И баща му отиде в една барака и дойде там една ромка при него и зареза жена си. И синовете на тия хора обвиниха братята Количеви, че те са виновни за баща им, че е зарезал майка. И аз съм ги питал. И те казват, викахме го няколко пъти в църквата, да говорим с него, върни се в семейството. Обаче не може да му заповядаме. И той накрая зареза църквата, вика и остана там да живее с тая ромка в колибата. И си зареза синовете, зареза си женати. И те го обвиняват него сега, че той е виновен. Сега мен да ме обвинява някой, че някой си зарезал жената и какво да правя аз? Аз тук ви казвам, че не трябва да си зарезвате жените, че не трябва да бегате от мъжете си, че трябва да си прощавате, че в една свекървата на сестра ми, покойната нейна свекърва, казваше, червата на човек се скарат и са вътре и се карат. Камо ли в семейството, в едно семейство да няма да се спречкат нещо и да се скарат. Ама те се скарали, колкото се скарали? Ще си простат. Съжалявам, прощавай, мъжо, прощавай. Казвам този пример, останал ми от да внимавате какво говорите, защото католиците са такива католиците инак. Моя дом има квартиранти католици, едно семейство, Андрес и Мириан. Всяка вечер, всяки Божи ден, всяка вечер, Мириан отива при Андрес и казва, Андресово, каквото ти съгреших днеска с думи, мисли и дела, и каквото съгреших пред Бога и пред човечите, прости ми и Бог да ми прости. И той казва, Мириан, прощавам ти и Господ да ти прости. И да знаете, че е простено, защото мъжът е свещеник. Мъжът е свещеник в дома и ако ви каже прощавам ти, каквото си съгрешила пред Бога и пред мене, простено му е. Ама и той казва, Мириан, каквото те оскърбих, каквото съгреших, моля ти и ти да ми простиш. Прощавам ти, Андресово. Целуват се и отиват да спат. Католическо семе. Всеки Божи ден го правиха пред мен. Всека вечер. Еми, слава на Бога. И ние, абе те не са вярващи католици, те не знам какво, не знам какви са. Не са, ама ето резултата им. А тя дойде тук, нямаха деца, лекарите бяха казали, няма да има никакви деца. И измислили, че тя почти е без яйченици, това беше на лекарите, специалисти в Мексико. Дойде тук, отиде в Пловдив, те са бяха специализанти, нали след това живяха при мен една година, след това отидаха в Пловдив. И след още една година пристигнаха и носат едно дете, Андресово, малко Андрес II. Тук, нали, за времена, и аз им казвам, само вярвай, ама не доктора, бе, вярвай, бе, махни ги докторите, бе, вярвай, бе, момиче. Заминаха си за Мексико. Но аз го давам като пример. Толкова е трудно вечерно време да кажеш, мъжо, прости ми, каквото се иде. Жено, прости ми, ама жено, вчера тя вика, бочки, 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 нещо този викаше жена си, тя е боляна, той вика бочки. И тя се притесни, жената, ама вика, не се притеснай, бе, така трябва да си говорите. Ама говорете си нежно, Боянке, бочки, Ваню, нали, говорете си така, защо се хапете едни и други? За да има мир в домовете. Добре, продължавай. За сеещите грипа. Значи виждам един пехотинец с каска, носи лека картечница. Готов да стреля. Да. Готов да върши зло. Ма ще има наказание за тия човеки. За мир в Украина виждам един дълъг полутъмен коридор с
с черен таван. Еми, има тъмни работи там. Така. За сестра Елеонора. Една стълба, както в операта има такива големи широки стълбища, послана с червен килим, обаче върви надолу. Червеният килим е нещо официално, много официално. Царете се приемат така, но нещо слиза надолу, не знам. Имаш нещо за нея? Не. Да. Така, за очистване на домовете от нечисти неща, виждам една огромна буква Ж, железна. Така. Ж. Ж. Не знам какво значи Ж. Не знам дали знаете, жабата е символ на лъжливо пророчество, за лъжливи на лъжа. Дали знаете, три такива, но може да е нещо друго. Да не е па, жените не дават да си свърлят нечистите. Нали, ако вие жените казват, не, тая книга съм дала 5 лева за нея, или имаме 10. Не може. Така, за Антуанет казах. За твоята сестра, значи виждам една лодка с една възрастна жена за братка. Не е сестра ти обаче. Държи две весла. И по едно време легна назад, нали? Лодките имат такива дъски, да, на които сядат хората. И тя легна просто назад и остави това. Остави се. Не знам. Лодката е символ на домашна църква. Не знам. Означава нещо. Добре, брат Антонио. За Димитър Куличев, като се молихме, виждам една бяла стена, брат Петре, и отдолу една стрелка, черна. И така стрелката почна да се движи нагоре и до некъде спре там. До средата. Не, но е там, кой е долу като контакт, е малко по-нагоре. Една черна стрелка. Както се молим, тя тръгна нагоре. Върви, оп, и спре до некъде. Възможно е нещо да е настъпил нечисто и то тръгва от краката и върви нагоре, Господ да го развърже и да го освободи. Както с мене се случи, Васко дойде, донесе едно такова чувалче цимент и вика, сестра Мария сарувала, че си си чупил крака и в долу камарци не имало гипс. И аз носа гипс, вика, за да може да ти гипсира крака. А вика, махай се от тук с този гипс, имай си гипса и заминай. За Мирко. Не, аз отивам до София, ще оставя гипса и после се върна да си го взема. Ама го остави на прага, така на вратата, на портата. На... И аз с левия крак го ритнах така, ритнах го. Вботнах нататък и той си замине. И се качих следовец във влака и като ме заболе левия крак и почва от пръстите надолу и върви нагоре и пълзи. Нагоре болката пълзи. Все едно тук те режат, па тук, па тук, тук, тук. Абе, къде съм се изкочил, какво съм стъпил, гледам, върта се и по едно време сетих. Ритнах гипс и погледнах крака си, посочих така и казах: магиоснически душе, веднага в името на Исус да напуснеш крака ми. И е така, оп, изтече и изчезна. Изтече и изчезна. И тая пророчица, дето е пратила гипса, ослепя и умря. Нека го знаят тия магиосни. Явно нещо му пърлят там и един път, втори, трети път нещо става. Атакуват го, нормално е. Нормално. Но и той, ние си говорихме, не се моли, не гони духове от хора, които не ги знаеш дали са вярващи или невярващи, защото ще те бият. Отиваме на чужда територия. Нали, вярва ли човека, пита го, ако лъже, то си за него сме. Но вярва, не вярва, нали, ние сме по-милостиви от Бога. Нема да стане. Щом он е човек е слуга на дявола и ти отиваш да се молиш за него и гониш духа от него, той дух ще дойде, ще те удари. Защото това е негова територия. Ако той иска и каже, ела, помоли се за мене, Господа ме освободи, моли се, но иначе не се молете. Не се молете за натоварени хора, за атеисти, за богохулници, защото няма да стане.
Аз ще пострадат. Карай. За Елиза на брат Пламен, виждам един прозорец, брат Петре, ама не една къща. А прозорец така злобен, като на автомобил. Да. И вътре, аз съм вътре и полутъмно така. И виждам през прозореца, прозореца от външната страна е до половината с сняг. Значи вътре е полутъмно, явно не влиза светлината. А отвънка като покрит с сняг, така малко имаше и разчистено. Ами аз мисля, че това означава, че Елиса не я изнасят навънка. Сигурно е затворена вътре и лесно се разболява. Не знам дали е така. Да. Вечно е болно. Вечно е болно. Ето, като е болно, те не го изнасят. Това, че трябва да има, децата трябва още от манички. Сега при мен ги гледам вчера, когато беше онзи ден, нали, беше тук минус, колко беше? 10 градуса. Три такива майки, децата в количките и ги разхождат по градината там в младост. Минус 10 градуса. Но тия деца, увели са ги, добре име, и те свикват. Те свикват с въздуха, постепенно свикват и се каляват. Каляват се. А иначе, като са дома, много лесно се разболяват. Ето, детето все е болно. Добре, по-натам. За Антоанет? Но ще се молиме и продължавайте да се молите Господ да го... А важно е, нали, те съобщиха и по телевизията. А, излизите на въздуха. Въздуха лекува. Въздуха лекува. Самото дишане на чист въздух. То е запарен въздух. Сега е студено и затвориме се да не е топло сакън, да не гориме ток или парно и не отваряме прозорците, не проветряваме и като не проветряваме, по-лесно уязвими се. Продължаваме. За Антоанет, брат Петре. Слушай за Антоанет. Значи един човек с голема шапка, като мексиканец такъв, да. Плува мани вълни, такива, като се люшка, плува, но големи вълни, огромни. Морето е света. На него му се иска да бъде като някакъв мексиканец там, нали? Обаче няма да стане. Той не е, също не е кален за този свят. Той не е кален, а му харесва света. И това е грешката на маса християни. Свидетели сме, ходиме по домовете, виждаме какво става. Вярващи момчета, вярващи момичета, родени в църквата. Бащите им пастири, бащите им дякони, бащите им водат хваление и друго нещо. Децата порастват, станат тинейджери и отидат да си поживеят. И като си поживеят, обладани и на никъде. И сега да не дам отделни примери. Отива в Америка и се връща от тук. Баща му е дякон, чичо му е дякон, дядо му е пастир. Отива в Америка и се връща наркоман и другите му да не говоря какви мръсоти е затънал. Защо? Защото там си поживява и мисли, че това е живот. Сега дойде и там и казва, в страшна криза съм, не мога да се измъкна. Защо така ме децата на вярващи хора? Защо стигнахте до там? Защо? Защото си мислите, че там е голямото щастие. Големото щастие на проститутките, на магистралките, те са много щастливи. Това е положение. Отклонение. Отклонение. И виждам както сега, нали, аз започнах да пиша по това въпрос една книга, отклонението, и изчезнаха ми това страниците. Сега пак едната отива насам, другата натам, с Жоро ми ги оправя. Абе, има нещо дяволска работа. Не иска некой пречи аз да пиша за тия отклонения. Не иска. Иска хората да се отклоняват и така да си трошат глави. И за Петя, брат Петре. Петя, брат Жоро. Значи е полумрак. И се изстрелват едни ракети като подобно катюши. Йо, в тъмното обаче, да. Не само свети, виждаш как свети отзад пушеха и това е. Полумрак, вяра на самата тя. Тия ракети, самолетите, те излитат, обаче трябва да има вяра.
сама тя да повярва. А ние ще продължим да се молим, няма да се отричаме. Така, има ли друг някой нещо? Кажи, брат Павел. Не знам дали от Бога, така като се молихме за парадонтозата, виждам една полуотворена уста и един лист такъв. Аз много добре ги познавам, Дафинов лист. Дафинов лист, чуваш ли? Аз съм си... Дъвчи, Дафинов лист. И чай много хубаво става, Дафинов лист може. Направи го, опитай. Направи си чай, пускай едно лице Дафинов лист и аз вярвам, че от Бога. И едно? Един така отпред. Да, лист. Чай съм си бил много вкусен, много приятен. Ама то Господ знае, че за всеко нещо има... Има лек. Добре. За търпищите партньор, виждам младоженки. Партньори, кажи. Не знам къде от Бога, обаче видях първо някакво лице женско. За кой? За Антуанет. Какво видя? Значи първо едно лице женско, но само очите някакви, като че ли имам маска, но пак прозират очите и после лица някакви красиви, не знам, но също ли беше взема много красиви лица, женски. Чули? Видяла е едно лице, като женско, но е с маска. Маска на очите. Какво значи маска? Не е това, за което се представя. Не е това, за което се представя. Човек с маска. Добре. Друг има ли? Ако няма, да се изправим и да завършим с Алилуя. Алилуя. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата му в град София, Амин. В цялата ни страна, Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.